Здравейте, аз съм Канехоро, а този пич, който снима е Кокбой. Днес ще снимаме един Майнкрафт геймплей на Batman. Ако желаете да играете по бафа, ще прата сайта в описанието. Как се? И сега ще снимаме, почваме ето до тук. Първо да ресваме това и да почваме тук. Така, Begin Story. Добре, това не знам се какво е. Хантер. Да, може би е шопа. Явно. Тук има, виж. Тук има 3 табелки. Виж какво има тук. Бейн. О, да. Абе, такива бутуши не са. Какви са тия? Не знам. Чакайте сега да видим. Това е историята. Добре. Почва се паркура. Не падна. Без тъпа игра. Ние сме добри на паркур, просто много... Напоследък много не сме играли Майнкрафт. Да бе, това е гадния паркур. Тук има ли пипи? Абе, как са могли да го направят, бе? Добре. Да изчакаме този... Да изчакаме Кокбой. Кокбой. Да. Тук. Опа. Панко това. А то нещо много лагва, бе. Смуйле! Така. Добре, хайде да продължим. Да. First checkpoint. Да сетнем този чекпоинт и да продължаваме. Се спам. Ето тук трябва да се. О, да бе. Динър. Имаме кокълче. Добре. И да излизаме. Нещо много ми лагва, бе, брат. Паднах. Аре, стига. Това, което видите пред нас, е тялото на Херобрайн. Да, бе, да. Дядото на друг път. Абе, няма... там не сме, бе. Омага. Там има някакъв чест. Ще дадем. Не! Гаме модено. Тук. Канехоро до Кокбой. Сами, без... Помощ! Скочи. Опни ме и мене. И там в това има бътърбенч. Ето го той. Това е бащата на това ли е? Да, тялото на Херобрайн. Така, за сега трябва ще на креди, за да не умра, ако паднеш, защото тук е много. Ето както казах. И мен ме опни да е. Тук. Сами, опни ме. Опа, хвали си. За сега не. Що? Защото грипваш. Това тук точно трябва да го нацеш. Къде? Да. Бай, как ще пукна! Цепнах спаун, има някой.
О, не. Сами, виж. Не! Видя ли? Аре, моля да опни ме. Ти ли умря, бе? Добре, че аз съм добре също. Така. Опни ме. Ама искам. Между другото, ако имате някакви идеи на игри, пишете. Пишете в коментарите. Този клип ще бъде и в YouTube качен, и в Vibebox. А ти как ще го качиш? Има... ще го кача просто. Така, нека това го минаме на... Къде? Да, бе, знам, това е много гъдно. Това се нарича Watermark. Не в такъв смисъл на креатив. Това вече посмъртно не мога да го минеш. Тук не се идва. Така че ще тук страни. Така че тук. Place a level. Я. Ръчка ли? Хайде потърся. Седя някъде тук. Чакай. Аз го сетнах вече. Чакай. Мяра, бе. Добре, виж. не знам как става тази работа. Сами виж какво има тук. Храна. Още храна. Пай. То. Я тук. Няма ли друго? Тук има още. Отзад. Бътър! Къде? Вече го взех целия. Чакай, там има паркур. Още бътър. Мале. Добре. Сами! Тук има някакви бутушки ли скъс? Зарежи от това. Не трябва да крифам. На къде сте? Чакай. Да си сложа гащите. Трябва да е това го мина. Да, бе. Опа. Омага. Добре, аз го минах. Как се? Бати сложното. Нека да минаваме целия малко креатив. Но без да летим. Така. Да. Извинете, но един приятел ми звънеше. Мамка му, каква е файдата на това? Why did you come up here? Там. Аре стигат. Чакай. Видях, че е тука. Я го има това. Пак някакъв коко. Аре бе, за какво слезнах сам? Така, да видим. След спаун. Тук има чест. Пак кокъл. Дина, това. Опа. Мале, това е гати гаднов. Кое бе? Имаше. Има някаква книга да четеш. Мале, това вече е брутално. Кое бе? Как го мина, бе? Бе да сдал. Това е много лесно. Да, бе, добре. Виж, там има чест. Не е на креатив. Не го лети, бе. Не, че умирам. Няма да ще умираш. Не. Няма да читваш. Ето. Значи тук се минава. Това е много гадно, е. Ти как стигна до там? Качих се. Да, бе, това. С флай. Всеки може. Добре. То тук навсякъде има... Опа, извиняй. Това беше без иска. Ограда!
Умирам. Тия неща са невъзможно да ги минеш. Мина го на бъхоп. Мина го на бъхоп и паднах с чак на последното. И аз пробвах на бъхоп и паднах напред последното. Ето вижте как го мина на бъхоп. Не успя. Нищо. Аре брат, що се пам? Еба ти лагващия сървър. Само на теб ти лаги, на мен не. Сигурен. О, дискове! Бобс хаус. Да пуснем ли малко музика? Да. Run, I think Bob's was... Не, няма. Трябва да спасим Боб. Ей! Спасим Боб! Кой е това Боб, бе? Транспорт. Я чакай. Транспорт. Това ще минем на бъхъл. Опа, надолу сме. Чакай. Трябваше да седнеш спал. Нещо. Моля, тук пропадаш. Внимай, че тук има и пропадащи. Имаме още не знам колко минути. Този е малко обаче ще го минаваме на епизоди. Добре, потялите. Как той ще скочи там, е много чудно. Флай. Връща се. Ето. Аре бе, за какво са ни тия кокали? Връщай се, тук е. Има още нещо надолу. Ма връщай се, не сме го минали. Добре, чакай. Ма ние сме на другата посока, май. Сме. Ето, пред теб съм. Знам. Спирам дъжда. О, не. Всичко не е фенс паркур. Това е най-гадният паркур. Чакай. Аре, бати. Това вече е непосмъртно да го минеш. Гадост. Щех да се опитам. Аз го минах. Леса на бъхоп. Без спиране. Чест. Дойдох през целия... Добре. Спам. О, не! Това ще... Яка! Ти къде отида, бе? Как отида там? Добре, що не може скоча, малко? Не знам. Да, бе, от тази бързина, брат, аз... То се лафа от тази бързина. Да, бе, гледай, аз не мога да скачам. Аз почти го минах. Да, не... С флай. Чест. Милк! Сами тук има кофе с милк. Какво е това? Да! Минах го на бъхоп точно като ми... Аз обрах всички да знаеш. Сега да ме нарече свиня, бе. Свиня? Не. Нека целият свят на YouTube да разбере, че си една корон... Не! Читар! Не съм читър, бе, гледам. Какво гледаш? Това ли е край? Добре, кравичка. И това беше първи епизод от... Очаквайте и втория. Да, довиждане.